Много хора искат да видят целия свят, но малко се осмеляват да го направят. 26-годишният Йохан Георгиев е решил да осъществи мечтата си на колело. През април миналата година се отправя към най-студените точки на Канада. Движи се по замръзналите реки при минусови температури. Няма ограничения до къде може да стигне смелият пътешественик на колело. Доколкото искаш, доколкото имаш сили, доколкото имаш мотивация, аз съм се заканял да достигам до около целия свят. Аз съм тръгнал от арктическия регион на Канада, от Арктическото море, по ледените пътища до Бритиш Колумбия. Минах през Юкона, след това Аляска, пак през Канада, минах през Монтана в Америка, Монтана, Уайоминг, Айдахо, Колорадо и Юта. И сега ще минам през Невада, Калифорния и долу през Мексико. И чак до Аржентина. Йохан е в Детройт само за 2 дни. Посрещна го приятелят му от детските години, Иво Георгиев. Бяхме от първи до седми клас, заедно, даже седяхме на един чин, 2 години, може би 3. Зато Иво и Йохан. Не точно това се смахме, че той беше обикнал с ясната да пишеш. Само се радва. Това е от най-докато разбрахме, че просто да се въртим, но обратно ще е напълно. Снимки и видео от пътуването на Йохан можете да намерите на неговата интернет страница www.bikewanderer.com. Правя блогове, снимки, изпращам текст и когато имам време съм се заканил да правя филми. Когато стигна в България, не знам кога ще бъде това, съм се заканил да направя един видеомонтаж с песента Облаче на бяло, защото като я чуя всеки път много ми липсва България. Освен табелите, на колелото си Йохан има канадско и българско знаме. По време на пътуването знамената са се скъсали и ние му подарихме ново българско знаме и тениска. Пътуването има и своите предизвикателства. Например, Йохан е срещал мечка, спал е върху замръзналата ледена покривка на океана, карал е колелото си 3 дни при минус 30 градуса по Целзий. Трите дни, които ми бяха най-трудните в цялото пътешествие до сега, беше в Уайоминг. Аз давах по задните пътища. За по-интересно има повече природа, повече животни. И някакъв фронт от север се намести. Температурата е минус 30 Целсиус. Има много ветрове. Нямаше никакви градчета за около 180 мили. И нито дървета, нито покривка, нито хора. И това беше най-трудното. Много студено беше. Имаше много диви коне, имаше антилопи и просто изгледите бяха, като погледнеш настрани, виждаш безкрайния хоризонт. Лек път на пътешественика Йохан Георгиев, тръгнал на колело от Аляска до Аржентина, а защо не и обиколка на целия свят. За новините на BIT от Детройт, аз съм Даниела Начева.